стриктен човек. Да, да, Започва записа ли? да. По принцип съм стриктен. Всичко друго ми е окей. С храната има моменти, просто завърташ се, ама ничко едно залче. Научих се да не нося нищо повече от една ябълка в раницата, като отивам на работа. Мгм. Но пак усещам, че има нещо още, което трябва да го премахна напълно. Понеже ми помена, че това се е случило още преди 6 години, след раздялата с бащата на твоята дъщеря, това Да. как те кара да се чувстваш? Самата раздяла. Това как те кара да се чувстваш? Ами, честно казано, аз я преодолях, защото участвам от 6 години съм в групата на Академия Манейро и там много бързо преодолях нещата. Просто знам, че това така е трябвало да стане. Обаче нещото с храненето ми остава само. Иначе да, гадно ми беше в началото, защото по много грозен начин се разделихме. Обаче с времето, с медитации, с разни неща, разбрах, нали, че една връзка като се изконсумира, дошъл е края и толкова. Просто трябва да го приемеш. И Добре. живота продължава. Спокойно ми е вече, нали, обаче това с тоя глад, какви липси, какво запълвам, не знам. Добре, значи ти още има нещо, което не е запълнено. Все още има някаква празнота, която не е запълнена и се опитваме да го Да, да. запълним с Да, храната. точно това ми привлече вниманието, като прочетах Да. там. Добре, значи тук въпросът е да разбера какво аз запълвам с храната веднага след раздялата с нали, дългогодишен партньор и Да, баща на твоя дъщеря. Тя колко годишна е? да. Тя сега е на 15, но като се разделихме беше на 9. Аха. Добре, значи твоят въпрос към картите е какво аз запълвам с храната. Кое, Да, какви какво аз, липси запълвам? да, какви липси не съм удовлетворила, не съм преодоляла след раздялата с дългогодишен партньор и и баща на своята дъщеря. Да. Записваш ли някъде въпросите, защото после като разгледаме картите, ще си ги отговорим. Аз Да, ги сега ще си ги разбрах вече. драсна тук. Момент само, Добре. така е сега. Мгм. Супер. Вече са разбъркани. Има ли някой друг, който иска да се действам с въпроси или с казуса към картите? Абсолютно ми отговаря и на мен тая тема. Груповата енергия, М, груповата сила. Добре. А при теб какво е? Кое е за липсите ли? Да. Какво мисля, че ми липсва ли? Ами, кое от тази тема ти резонира и на теб? М, В какво се припознаваш в това, Какво което запълвам с говорихме? храната? Какви липси? Аз по-скоро подозирам за нали, една липса. Мгм. М, Т.е. за човек до мене. М, Не знам, може да излезе нещо друго. Затова по-скоро съм на въпроса какво запълвам с храната. Добре, тогава записваме този въпрос. Какво запълвам за храната? От колко време е при теб това? М, По-скоро, както се помня. Откакто се помниш. Тук То, беше да, детско. казвам, да, аз точно това ще да кажа, че то не е точно до човек до мене, ами е по-скоро м- по-дълбоко като разбиране и споделеност ли, как да кажа, нещо такова, но да, и детско, може би. Добре, коя е тази храна, която най-често преобладава в Значи, ежедневието? когато сега.
Нали, то в различните периоди храната, която преобладава, зависи на каква вълна съм. В момента на режим, но това, с което запълвам липсите, е абсолютно шоколад, сладки шоколадови неща. Добре, И аз съм много на шоколада, между другото, не знам защо е така. това много ми подсказва. Казвате, дето не можем да си го намерим от друго място и затова е шоколада. Добре. След като хапна шоколад, това как ме кара да се чувствам? Да се чувствам. В момента, в който го ям, ми създава, как да кажа. Тоест, това е удоволствието, заместителя на удоволствието, което не изпитвам ли, ако мога така да се изразя. А, Специално за теб, кое е чувството, което ти доставяш след като хапнеш шоколад и което ти трябва на теб? Кое е това чувство, без да анализираш? Кое е това чувство? Да, ако искаш си го записи като въпрос, Том, това те кара да си замислиш, защото е много важно, нали, ние окей, успяваме да удовлетворим това чувство, обаче всеки път, нали, си го доставяме, ама дали Ами, осъзнаваме то това първото, чувство? което ми идва е да съм, да знам, щастие. Добре, запиши си го това и още две чувства, което, нали, шоколада успява да ми достави тези чувства и не бих могла по друг начин, поне по осъзнат начин, да си ги доставя тези неща. Много е важно ние да знаем, след като хапнем шоколад, кое е нещото, което на мен ми доставя. Ето, например, шоколада на мен ми доставя енергия. Аз много добре знам, че хапнали шоколад, това на мен ми доставя енергия и М, всеки път, когато аз имам нужда от енергия, веднага това, което на мен ще ми доставя енергия, това е шоколада. И няма Изключително нужда. рядко го ползвам за Да, енергия. да. Аз, Така и за да. вас. За Така и мен за е вас. изключително рядко за енергия. По-скоро не. Нали, не, че не ми се е И за случвало, мен но това не. е много Да, рядко. примерно, По-скоро за мен давам. е това щастието, За мен е удоволствие. успокоение, например. Аз като тук Записвам. точно под лъжичката се едно усещам, че нещо ми казва хапвай, хапвай, нещо хапвай. И може да е нещо много минимално. Колко едно фъстъчещо е да сложа в устата. По принцип такива шоколади с фъстъци там, с ядки. И, Това също много ми трябва. Много, много е важно този детайл, защото едно е шоколад, нали, чист натурален шоколад. да, Друго е течен шоколад. Съвсем друго е шоколад с фатуши. Сега запиши с си го, ядки, да, с бадеми, с каквото и да е. И може да е нещо прекрасно, минимално и се прекрасно. чувствам спокойна и вече все едно съм изяла един цял шоколад. Може да е съвсем мъничко парче. Абсолютно. А мен не ме Да. задоволява малко. В смисъл, аз съм Абсолютно. обратното. Аз просто изяждам един шоколад за броени минути. Аз един не изяждам, но примерно 2-3 пъти мога да си чупна. Затова избягвам Не. вече и да нося в мен такива неща, обаче пак си чувствам липсата. Отвътре така си ме кара нещо да сложа в устата. Разбрах. Те разбирам защо, но ще го казах след картите. Оформих вече картината какво се случва с теб. Нали, от момента, в който, нали, се случи това събитие до към настоящия момент, вече оформих картина какво се случва с теб. Така че да. Но след картите, запишете си въпросите, така че да видя кой още има нужда от съдействие. Я да видим. Здравка и Габи, имате ли така продължение на някакви казуси или нови казуси? Здравейте, аз успях да се включа, но малко по-късно, че нещо линк не успях да открия, но вече съм тук.
Това като с храната, то и при мен още продължава да стои. То стана ясно там втория ден, че спокойствието, нали, че аз търся зрънчо и сладолед, когато съм, за да си осигуря спокойствието, нали. Добре. Но пък то това продължава. Да. Това е, Това това е продължава, темата, по която защото, въпроса, да, който ще разгледаме. да, въпроса, който сега нали, ще си препоръчам да си зарежеш към картите и да си го запишеш сега на тетрадка е как аз да си осигуря спокойствие по алтернативен и благоприятен за мен начин, без да използвам храна. Да, Харесва ли добре. ти въпроса? Да, Да, как мога да си осигуря ежедневно това спокойствие до спокойствие. пълна насита, без това да ми носи калории? Добре, благодаря. Моля. И така, кой още? Да, даже и преди малко тук Добре, нещо пак сега се първата обезпокоих. карта. Така, Да. Така че, да, въпросът е много хубав. Теглиме първата карта, която е 24. Отварям картата. Ако някой има още нужда от съдействие. А, 24. Да видим какво казва тази карта. Карта 24. Как мога аз да получа това спокойствие, да получа това удовлетворение, удоволствие, без до пълна начита, да удовлетворя тази нужда на душата, без това да ми носи калории на моето тяло, без това да променя моето тегло. Как мога да си го доставя как мога да запълня тази липса в душата си? Защото всяка храна има свое отделно послание. Примерно зрънчо и другите твърдите храни и пустъши, ячки и така нататък. Всъщност, според емоционалното послание, това са храни, които доставят някакъв специфичен звук. В момента, в който хрупкаме нещо, ние доставяме някакъв звук на нервната система и този звук предава успокоение. Това успокоение не е просто едно успокоение, което нали, чисто просто да се успокоя, защото съм се изнервила. Не. Това успокоение е подходящо за жени, които са много напрегнати, много натоварени, а, носят в себе си някаква раздразнителност. Нещо, което аз не мога да смеля с зъбите си. Тоест, нали, когато ви идват осъзнавания, запишете си ги. В момента това, което усещам от полето, ви го споделям. Накрая ще поговориме.
ще отворим дискусията. Сега потопете се в това, което ви споделям и върху картата. Напишете какво виждате в тази карта. Кой е първият символ, който ми дава това успокоение всеки път, когато аз усещам в себе си притеснение, раздражителност, тревожност, нещо, което аз искам да смеля, нещо, което аз искам да дъвкам. А, Когато правих такива вебинари за 8-те послания, за 8 храни, специално за ядките, ти го представете по следния начин. Но имате една боксова круша, която вие искате да изхвърлите нещо в себе си. Да изгладите, да уравновесите, така да се каже, нервната система. Тази карта всъщност показва как мога аз да балансирам нервната система, да я хармонизирам, да я успокоя. По какви начини мога да я успокоя? Между другото, тази карта е с много символи. Изключително много символи, стига да се загледате в нея. Какво е хубавото на тази карта? Кой е този символ, който ще ми даде това успокоение и ще ми помогне да запълня тази празнота вътре в себе си? Ето, едната жена, едната ръка държи главата, а другата ръка къде държи? Той държи на не случайно място, той държи в слънчевия сплит. Да. Така че следващия ми въпрос е: къде усещате тази празнота в тялото си? Къде усещате тази раздразнителност? Къде усещате това притеснение, тази тревожност вътре в себе си? Точно в там. тялото си? Точно е сега. Буквално го чувствам. Супер! Не знам как се отвори тази карта, но просто феноменално е. Така че запишете си го. Запишете си го, за да може вие да се свържете с тялото си. Начинът, по който можете да прекъснете връзката между аз търся спокойствие или аз търся начин, по който да запълня храната си, да запълня празнотата си с храна, е като се свържете със своето собствено тяло. Просто храната е начинът, по който ние се опитваме да се свържем с тялото си, да се свържем с себе си, да се свържем с душата си. И сега ви каня по един алтернативен начин, без калории, но вие да се свържете с тази празнота вътре в себе си, с тази раздразнителност, с тази тревожност, с това притеснение, че едно се справите с че срещате едно лице с лице, едно към едно с страха. Само, че тук няма страх, има, да кажем, празнота. И аз ви предизвикам точно на това. За да можем да се справим с страха, ние просто го изживяваме. Ние просто се срещаме с него. В тези, които участват в академията, когато стигнахме до темата за страха, там имаше една фраза, за да се изправим с страха, ние сено влизаме в пещерата. И там ще открием точно това, което търсим. Тоест, чрез страха или чрез празнотата, или чрез тревожността, притеснението и раздразнителността, ние ще открием точно това, което на нас ни трябва. Тоест, не бягаме от тях, а се справяме с тях. И кой е този въпрос, който можем да си зададем, за да се справим с тях?
Въпросът е следния. Той е много хубав и ви каня да го напишете на тетрадка. И той е какво, нали, даденото послание, което ми казахте преди малко, да, да кажем празнотата. Какво тази празнота иска да ми каже? Защо е тук? Защо е в моето тяло? Какво аз трябва да чуя? Какво аз трябва да видя? Какво аз трябва да усетя? От какво ме пази? Е, слагам в скобички празнота и вие го замествате с това, което е в вашето. Може да бъде разгранителност, може да бъде тревожност, може да бъде страх. Това, което сте написали в началото, преди да започнем с картите. Накрая ще завършим с тази карта. А какво е лошото в тази карта? Какво е най-лошото, което виждате в тази карта? Ако продължавате с това да не чуем сигналите на тези емоции, на тези чувства, ако продължавате с това да пренебрегваме тези чувства, какво ще се случи? Какви ще са предизвикателствата, които те се случат? И така продължаваме с следващата карта, която е 34. През това време запишете, че каквото имате да дописвате, да си ги дописвате. Докато намеря карта 34. Много интересна карта. Така. А какво има да ми каже дадената емоция и даденото чувство? Какво иска да ми каже? Какво я трябва да видя? И как мога да махна тази маска? Тоест маската може да бъде празнота, тревожност, а, раздразнителност, всеки за себе си страх. И ако го махна, какво аз ще покажа? Какво ще се види от хората? И не искам да ми се покаже, не искам да се видя. И тук виждате една много силна карта, с така много дълбока символика. Какво виждате първо в тази карта? Как мога да се справя с това, което преживявам, без храна, без да трупам калории излишни, без това да е необходимо за моето тяло? Как мога да се справя с себе си? Долу ниското първата, където той вече нали, заземен човек с корените, с Да, но нека да... истинския. Вече нагоре се уж надгражда и си слага някаква броня Да, но и нека си мисли, че се е издигнал някъде и е нещо с маска. Така сме живяли абсолютно всички, да. Да, но това го запиши на тетрадка и нека всеки за себе си сега е момента, всеки да анализира, да си ги запише това, което му идва нали, от полето, нали, своето осъзнаване, да си го запише и след като изтеглим и третата карта, ще дискутираме. Съгласна ли си? Да. Но иначе много хубаво осъзнаване, което ти нали, получи за себе си, но запиши си го. Защото другите имат друго виждане. Аз може ли да питам нещо? Да. Маската, нали, тук в случая е тъжно лице, а може да бъде обратното.
Като да си усмихнат, нали, маската е да си вечно усмихнат и щастлив за пред другите. Точно така, защото ние се опитваме какво да скрием. Да скрием тревожността в себе си. Да, И тревожността, точно, тъгата, да. точно така. Напълно на прав път си. Защото аз съм по-скоро усмихната, но това е моята маска и хората си мислят, че съм много, нали, как Да, да кажа, нали, точно че... така. Да, да. За да не ме видят с моята уязвимост. Да. И ако, нали, нали, се чувствам неспособна да задържа тази усмивка на лицето си, аз го правя с храната, за да стана по-силна. Готови ли сме да преминем към следващата карта? Да. Да. Благодаря. Преминаваме. Така. Така, карта 12. Какво аз виждам на тази карта? Има символи, които отново се повтарят от предишните карти. Няма нещо случайно. Какво тази карта ми подсказва? Какво е хубавото на тази карта? Как аз се чувствам, виждайки тази карта? Ако това е моето вътрешно дете в мен, как се, как се чувства то? Нещо от рода, нито искам да чувам никой, нито да виждам. Абсолютно. Абсолютно. Покривам се, не ме интересува никой, нищо. Запиши си го това, запиши си го всичко това, което ми споделяш и на мен. Така че сега в момента всеки за себе си да си запише това, което а, усеща към момента. Ще дам време да си ги запишете. Наистина много хубави отговори давате. Но не отговора, ами обратна връзка от това, което виждате. А, докъде бях стигнала? Как мога да изляза от тази ситуация? С тази третата карта аз беше съм готова ли съм да изляза от тази ситуация, от това, което чувствам, от това, което усещам и не ми харесва и искам да а, преодолея по друг начин, без храна. Без да скривам твоята идентичност, без да скривам твоята сила, своята стойност, своята светлина. Готова ли съм да изляза? Има светлина, която е открита за себе си, но някак си готова ли съм да я покажа? А огледалото ми показва моята стойност. Тази светлина зад гърба ми също нали, показва, че нося светлина. Но аз какво ще се случи, ако аз си разреша да покажа това, което съм, да бъда това, което съм?
много стилна карта. Как искам да изглеждам аз на огледалото? Като се видя на огледалото, как искам аз да изглеждам? Коя е моята бъдеща версия? Това, което виждам на карта на огледалото, е една така по желаната ми бъдеща версия. Опишете с една-две думи своята желана бъдеща версия. Как иска той да се чувства, как иска той да изглежда и как бихте се определили като личност. И това качество ще ви бъде светлината, която ще се представяте към хората и няма да имате нужда от това да се криете зад храната, зад усмивки, зад маски, зад тревожност, зад притеснение, раздразнение и така нататък. Така се напишете едно качество, което виждате на това огледало на картата, своята бъдеща версия, и то ще ви бъде вашата сила, вашата силна страна, вашата светлина. И така, предполагам сте готови. Да. Тебе по-силни стават срещите. И така, оформете всичко, което сте написали, и се радвам да ви чуя. Успяхте ли да говорите на първите въпроси, които поставихме в началото? Въпросът ми е, може би, по-скоро Интернета. трябва да разбера как. Да чуя. Казвам, че въпросът при мен е същия, който имах, т.е. да, отговорът е същия, който имах и преди това. Какво за този въпрос, какво запълвам с храната? Да, колкото повече ги повтаря, идват и същи отговори. Това какъв знак е? Значи сме на правилен път, след като пак е същия, нали? Абсолютно. Нали, така нищо не измислям, не ви давам на готово, нали, дори не ви Просто обърквам. мисъл си даваш сметка, че това е истината. Абсолютно. Така Да, няма въпросът е как объркване. да се пребориш с това, нали, по-скоро. Да. Преборването, когато вникнем дълбоко в дадената ситуация, какво имаме да учим, защо сме я предизвикали, каква е ползата ми от нея, какво душата ми има да научи от нея. Работим с австралийски светни есенции, с гемо препарати. Аз ви споделих видеото с моята колежка, с капките на доктор Бак. Нали, това са инструменти, природни инструменти за работа с всичко, което е
вътре в нас. Нали, програми, модели, емоции, блокажи, каквото се сетите, върху всичко работим. Така че да се освободите от тях. Но първото нещо, което е важно да осъзнаете е какво тази ситуация има да ми каже. Какво, какво имам да науча. Значи нито една ситуация не е дошла а, за да, как да го кажа, много хора си мислят и вярват, че всеки за себе си получава едни от най-трудните уроци в живота си, сред най-тежките ситуации в живота. И някакси много дълбоко вкоренено в нас носим някаква вяра в себе си, че а, тежките ситуации идват нали, за да ни накажат, нали, за да ме накажат. Но всъщност, ако нали, това е нормално, нали, всеки човек да има такава дълбока вяра, защо привличам даже ситуация, защо това на мен, а, защо се чувствам наказана. А, аз също бях така като вас. Около 5 години на мен беше необходимо да Като разбера. го мислиме по такъв начин, всъщност ние попадаме в ролята на жертва. Аз го осъзнах иначе. Точно така. Нали, защо ми се случва? Защото трябва да дадеш сметка по-надълбоко, да разровиш и да видиш защо ти се Точно така. случва. Точно И така. явно всеки път правиш една и съща грешка и постоянно излизаш на същия път. Трябва да смениш посоката, да се гмурнеш малко и Точно да така. И затова осъзнаеш. Всичко трябва да е вече на осъзнато ниво, да, на осъзнаване, нали? да, Защо ми се случва на мен или защо пак така, то нещо да. някъде не го правиш окей. Трябва да се върнеш пак назад на пътя и да поемеш правилната посока. Да. Просто се връщаме, нали, в първи клас и започваме Да, да. да видим какво се случва, нали, къде имаме пропуснати, нали, уроци. Но аз затова съм тук, за да ви водя ръка за ръка от първи клас до момента, в който сте готови вече да Да поемете тръгнем посоката. точно там, където трябва да. Да, Аз си дадах сметка, че пътищата винаги са два. И вече избора е твой. Ако мислиш да се върнеш по първият, пак отиваш на същата грешка. Просто трябва да смениш. За мен пътищата са като буквата У. И трябва да видиш кой е правилният. Първия или втория. Ами, аз не знам как можем да разбереме кой път е правилния, освен накрая да достигнем до един душевен мир и да благодарим за всички мъдри уроци, които сме натрупали до момента и да сме готови да ги споделяме. За мен има два начина, по които нали, се учат уроците. Първият начин е когато повтаряме грешките и си кажем и си дадем сметка, че ние повтаряме ние същи модели и ние същи Да. програми, което пак води до един и същ резултат. И аз реално губя времето в това да повтарям моделите, които не са мои. Да, постоянно да се въртиш в един кръг. Да, Ти трябва да намериш изхода да излезеш оттам. да, Защото една грешка, като я повториш втори път, нали, възможно е да я допуснеш втори път. Но вече има ли трети път, значи ще има и четвърти и пети. абсолютно да. Но преди да те включиш в третата връзка, нали, ако си в момента втора или ако си преди да се включиш във втората връзка, е необходимо да се свърнеш с себе си. Тоест ти вътрешно да запушнеш тази емоционалност, този своя емоционален багаж, му викаме в енергийната психология,
да се запълниш с емоционална мъдрост, така че да видиш как този багаж може да се го подредиш сама, без да е необходимо да търсиш партньор, който той да го запълва принудително. Да, да. Аз така поне за себе си го осъзнах след трета връзка беше. Нали, първите 3 партньори бяха токсични. Мега токсични. А, за мен това, Но в което осъзнах, същото време са ни учители. абсолютно, То идва да, нещо да видиш в него, за да усетиш, че ти го носиш също. точно така, да, без Да. тях ние не можем да израснем. Без тях ние не Няма можем да... как, да. Това е пътя на ами, душата, искаш или не искаш, колко и да точно ни е така, неприятно. да, При мен също в момента е трета връзка. Нали, имам първи брак в България, втори тук в Испания. Сега имам трета връзка пак с човек от детството. Много така ми действа добре. Не сме се виждали 40 години, намерихме се. Бях си скоро в България, преди няколко дни се прибрах. Някак си аз го мисля, той го казва или обратно. Много, много силна връзка. това е. Да, това е. А, нали, беше по, нали, с по-висша цел е Да. вашето, нали. Така, по отношение към това, което храната запълва към момента, до момента, е нещото, което не сме запълнили от предишните връзки или усещаме, че това, което не сме, ако има някои неизказани неща, ако има някои неизказани думи, обещания, не... Тоест, ти самата за себе си усещаш ли, че енергийно, как го казвам, има една непрекъсната връзка с стари партньори. Да, да. При мен Има, специално нали? аз съм на 58 години и се чудя какво нещо е това. Да, т.е. Ние не сме усещаш се ли? виждали 40 години. Той преди казарма още и вече не сме се виждали. Той 2 брака, аз 2. И в момента, в който се намерихме, той ми звъни по месенджер, нали, аз съм еди кой си, спомняш ли си за мен? Аз като го видях, направо такава радост. Чак под лъжичката, дет казвам, ми стана ми хубаво. Без да съм се замисляла, че нещо може да се получи, нали, между нас. Просто ми стана хубаво, защото от деца сме се познавали след толкова време. И в момента, интересното е, че сега като говорим за храната, нали, късно се прибирам от работа, сядаме на месенджер, говорим на камера. До мене винаги има фастъци, бадеми, някакво пакетче. Най-интересното е, че при него също го има. И толкова късно, и двамата в един и същи момент посягаме, за да сложим по 1 или 2 ядки в устата. Добре, а вие когато сте запознали, случайно да сте прикарвали времето си с фастъши и с такива храни? Ами не, деца като бяхме на село, лютеница, сирене, баници, такива неща. Ама сега с ядките просто в един и същи момент той посяга, аз посягам и виждаме как и двамата слагаме в устата. Примерно, Ама нали, това е онлайн връзка. онлайн, да. Ами, така, доколкото усещам, не знам дали това ще е така за теб, просто чрез храната се опитвате да имате някаква близост. Не знам, много интересно, защото аз в момента, в който нещо мисля, нали, гледаме се, смеем се, говорим си и аз си мисля за някакви неща и той го казва. Преди аз да съм го, нали, това, което мисля, той го казва Да, отсреща или пък обратно. да, чрез храната аз се опитвам да имам физическа близост. Да.
Може и така да е. Да. Защото когато има а, нали, такава споделеност, по принцип, нужно ли е да има храна? Любов, споделеност, радост, щастие, нужно ли е да Със има сигурност храна? не, но явно и двамата имаме нещо. Сега се замислям за ядките, дет казваш, хрупкането там за нервната система, че трябва да предоставиш някакъв звук, за да те успокои. Да. Живота му е бил и на него просто през много трудности. Той от дете остана сирак на 6 години, нали, майка му почина, и през много трудности и с първия брак раздяла, с втория вече жена му пък тя от рак е починала. И прекалено много се е изнервил там, колко 2 или 3 години я е гледал. И явно, да, сега давам сметка, нали, за него и за мен. Аз също бях болна от рак преди 9 години. И в един момент аз знам той през какво е минала, но в същото време знам самата жена през какво е минала, защото аз бях в 4-ти стадий. Прескочих, де. Господ ми е дал дни, за който съм благодарна. И може би страхове и всичко, нали, през всичкия този период, докато съм била болна. А изобщо през целия живот притеснения, страхове и то като си останало вътре. Сега почва да ми светва лампата вече, като стана въпрос за ядки, за такива неща, за различни храни. Аз постоянно търся информация, май специално за ядките пък, дето толкова ги обичам и постоянно ми са в раниците някакво пакетче. Не сега вече ми светва съвсем Много те радвам. това хрупане и Иначе в коя част, ако нали, би могла да споделиш, на коя част от тялото е това, което се е случило? имах на кръвта, на лимфните възли, на костите и стената на стомаха. Много беше моето, много и не знам, аз много медитирах, много медитации. Химиотерапия ми правеха по 7-8 часа, кръв ми преливаха там, изкарвах по един цял ден. Обаче при сядането, аз, между другото, не знам, аз съм си била духовна отпреди, обаче след всичко това, като се случи, дните минаваха в молитва, в медитации, постоянно се виждах в една такава бяла рубашка, дълга риза, като от носи, с венец от маргаритки, от цветя на косата и как тичам сред полето. Пък като ходех на химиотерапия, просто отвътре ми идваше така, да докосна, като ми доносиха там един поднос с пакетите за преливане, те беха най-различни. Сини, оранжеви, розови, бели, жълти. Ги докосвах с двете ръце и постоянно молех Господ да премахне всичката отрова и да ги изпълва с любов. И по вените ми да тече любов. И мога да ви кажа, че точно след един месец аз бях жълта, ама знае се, нали, болен човек, когато е блед, прозрачен. Точно след един месец и косата ми пада и всичко, но зачервих бузите, розовка такава. След един месец всеки ми казваше: Боже, изглеждаш чудесно, изглеждаш чудесно. Направо, все едно не си била, нали, такава жълта, бледа. И аз им казвах, да, защото Бог ми изважда всички отрови от химиотерапията и ги изпълва с любов. И то за 7 месеца моето беше прекалено много. Тук постоянно викаха ме даже за разни там обяснения, нали, че е възможно да помогна на други хора. В болница са ме викали, интервюта, там после някакви пак изследвания правиха много специални. Какво съм правила, как съм излязла от това положение, защото бяхме доста хора и една голяма част си заминаха. При мен беше постоянно това. Молитви, медитация, докосване на тия
там вливките, къде ми беха. И просто вярвах, че това е, което трябва да правя, нали? Но, но през целия живот от дете все нещо сме трупали и явно имам някои нещица още останали така, които може би сега е времето, нищо не е случайно. И друго нещо има. Аз като вляза дали в YouTube, дали в Facebook, първото нещо, което ми излезе, дали като поста, който ти си качил или някой друг, то ми идва като съобщение, че трябва да му обърна внимание. Първото, което ми излиза, винаги ми идва като някакво съобщение, че трябва да... че е важно за мен. Може ли да те попитам след Да. оздравяването, кога това се случи? Пълното оздравяване. 2016-та. Ам, 2019. Значи Това от е март преди. започнах да се чувствам отпаднала зле, бледа, жълта. От юни месец вече имах диагноза Не, и се започна възстановяването. лечение, но аз също много позитивно си имаше при мен, нямаше страх. И Да, януари самото. месец вече ми казаха, нали, последния скенер, там а, всички други изследвания и ми казаха, че няма и следа от чиста съм, няма нищо. Кога се случи това? 2016 края на май, юни месец вече влязах в болница Моята е и преди януари 10 месец години. вече бях, айде да не кажа съвсем здрава, но бях чиста. Сега, то силата постепенно вече ми дойде, нали, защото губиш много тегло, много сила. И от тогава ли Всъщност за започна? 7 месеца. 7 месеца и то тук се писа за мене. Беше интересно, защото казват, че няма такъв случай. За 7 месеца при толкова много неща вътре да са ти били, да си била пълна с разсейки за 7 месеца. Но е много важно психически как го приемеш. Ако оставиш да те смазва, ако кажеш, ох, край, отивчал си. Да. А Но като искам казваш само. спокойно, днеска съм добре, на другия ден казваш, днес съм още по-добре, то Да, заработва в подсъзнанието. супер. Благодаря много за поделеното. Искам само да се попитам, Да. след възстановяването, дали от тогава започна храненето с ядските, нали? За да се върнем към първоначалната Ага, тема. да. Ами, не. Тогава не, защото аз спрях меса, такива неща, нали. А, От правих си коя година? фрешове, От смених коя година? напълно храната. Месата до ден днешен не ги ям, но явно вече след раздялата. След раздялата така ударих доста на ядки. Това коя година се случило? Пандемията, 2020 към края. Значи преди 6 години. Да. 6 години, да. Това, което ми дойде, затова те питам, нали, за периоди, нали, на година, за да мога да придобия представа. А, аз съм сигурна, специално за теб, че Том ти си успяла да преминеш през едно много голямо предизвикателство, и то с молитви, с вяра, с връзка с Бога. По абсолютно същия начин може да преодолееш и да запълниш тази празнота, която Да, просто запълваш с. постоянството ми некъде има някаква дупчица, откъде изтича. Сега днеска, примерно, ако не съм яла, нали, ядки или шоколад с ядки, не съм взела нищо в мен, не съм носила на работа, утрешния ден мога да си хапна точно и за вчера, и за днес. И има някъде нещо, което трябва да задълбая, да го видя. Сега малко, нали казвам, от това, което чух до сега, Добре, започнаха да ми се отварят запишете. чекмеджетата да търся Да, вече как и къде. запишете за среща, за да мога аз да видя. Имаш ли изследвания? Клинична, това, кръвни изследвания. Имам, даже сега ми се пада точно
След месец имам пак, нали, поведнъж в годината ходя. Значи на 12 юни ще правя изследвания. Пак кога правих? Преди около месец или два. Нещо, което М, имаш към момента, да не мога да видя пълната ти кръвна картина, да видя там дали има някакъв пропуск. Холестерола ми е висок и там имах едно-две нещица, а, където беха леко завишени. Ще трябва да видя къде са в момента, не са тук около мен. Добре, напиши ми ги, том Че, холестерола ти е да. висок. Сега в Холестерола е момента пия висок. едни хапчета, от втори месец ги пия. Точно се надявам сега като отида следващия месец на изследвания да видя дали има някаква промяна. Единственото нещо, което не мога да разбера е, че слушам видеа за холестерола, че не е толкова опасен високия холестерол. Други казват, че е опасен. И така пък, Ще ти споделя. По принцип, холестерола идва от клетките. Само това казваш, само това ще споделя, нали, като клиничен нутриционист мога да споделя, че холестерола идва от клетките. да. От клетките. Нали? Да бъдеш спокойна, че там ще се насочи вниманието. Просто клетките са жадни. Мгм. Ще ви споделя в групата за физиологията на клетката, какво насава една клетка да бъде жадна и защо холестерола се покашва. Добре, благодаря много за споделянето. Я да видя кой е на линия още. Всичките на линия. Венета, как Да, ти имаш ли за себе си твоето осъзнаване? ами да, имам още какво, но беше ми доста полезно тая вечер. Да, и за мен става все по-силно и по-полезно. Супер. И стана Габи и Здравка да чуя, че стана че сме нощни Здравейте, будители. здравейте, Габи съм. Беше изключително полезно това, което чух тази вечер. Просто съм удивена от силата и от силата на Роси. Прекрасна си, Роси. Благодаря. Аз обаче създадох после една група, имам я, но скоро не сме се събирали. Силата е вътре в мен. И в моята група имаше раково болни хора, на които бех, нали така, доста от помощ. Да, И книга съм написала, но написана на хартия за всичко, през което съм преминала. И не за да печеля нещо от нея, а просто да е като наръчник на хора, които трябва да знаят, че няма нелечими болести. И че Роси всичко, безценна силата е си. вътре в нас, да. Просто си безценна. Аз работя в болница и всеки ден се срещам с това нещо. И просто се възхищавам на хъса и на всичко, което си, без да те познавам. Защото Аз знам, че ти присъствах управляваш тези. там на някаква среща между доктори, тук Мгм. в Палма де Майорка, бех поканена. И просто като им говорех, имаше хора, които бяха дошли от Барселона, нали, все такива професионалисти. Да, И ме гледат и ми се чудят и просто вика, ти наистина си, вика, цялата си сила, вика, не каква, да. не знам. Лекарите не вярват в тези неща, за съжаление. Те Ами са аз им казах, викам, аз 90% отказах месата. Аз ходех на химиотерапия, на мен ми даваха сандвич с шунки, с кашкавали, това Да, въобще, особено бял хляб. Не трябва да да, го накусваш. да, да. Ама им казах всичко, което съм правила. Викам, аз ги хвърлях сандвичите. Викам, задължавах, ами аз го слагах в чантата и казвах, после ще го изям. Аз си Да. носех такива фрешове Зеленчуци и плодове. от плодове Да, и зеленчуци. да. Но храната е много важна за един болен организъм. Той е толкова Абсолютно. изнемощял и ти да му даваш меса, шунки и въобще
Отрова. Забравяш да, Даваш му отрова. и трябва да храним тялото, не болестта. Душата да храним. Аз имах приятелка, тук тя българка на 42 години, тя почина. Аз си приготвях разни храни. Аз съм, значи, то пиене, ядене, да го кажем, по лъжичка се взима, по 4 лъжици. Мед, куркума, лимон и джинджифил. Аз съм Да. го яла 8 месеца по 4 лъжици, нали, сутрин и вечер. И то е за имунна система. И го бех направила, много ми лютиво, много ми такова. Аз си казвам, яш леща, яш зеленчуци, яш варени неща. Тя ходеше спагети си ядеше, пици ядеше, кюфтета ядеше, ми отиде си. Замина си. Да, Моето за детенце съжаление, беше всички на са отричат. 5 годинки тогава и нейното беше на 5. Тя като се разболя, нали, доста след мене, ама замина си. И така, вика, аз губя килограми. Викам, няма как да придаваш килограми, да качваш с такава болест. Но просто можеш да храниш тялото, не метастазите. Да, това е И бил така, нейния път, за съжаление. Не всички го да, разбират и имат желанието така да се е борят. избрала, да. Просто респект Но и възхищавам ти се. Радвам се, първото че нещо, не дори само виртуално се запознах. при ракови болести, при всяко едно нещо, храната. Каквото и да те заболи, храната. Да. Ама ето, че аз имам пропуски. Ето сега, за ядките наистина това ми просто никога не съм се замисляла, защо толкова ги обичам. Ето какво е значението. Всеко нещо си има. Има значение, да. Да. И всичко си идва А, с времето, и отговорите, и решенията, и всичко в този да, живот. Пробуждането, абсолютно. най-вече пробуждането на душата. То като мен такива неща много ме теглят. Аз някой път моите сестри ми казват, ти се записваш наляво и надясно. Аз го усещам, то отвътре ми идва, като прочета нещо. Значи трябва да участвам, да се запиша, да го чуя, да го видя, защото в смисъл аз в момента съм, нали, в моята група съм учител там на 10 човек или 15 ли бяхме. Ама аз също имам нужда от учител, защото не всичко знам. Ето сега, днешният учител ми отвори едно чекмедже, Ние цял откъдето живот учим. вече Това е. можеш да размислиш, да осъзнаеш и да видиш защо така. Да, факт. Много се радвам, че така се събрахме едномишленици. Много интересно, да, беше тази вечер. С чилни Да, души. и за мен е също Тъпички. малко трудно се включих, обаче успях да се включа и има защо. Наистина много интересно и много неща чух и аз също съм толкова възхитена, такава сила, но това е така. Много Можем неща да се научих. учим. Да, почваме да се учим. Аз мога ли да попитам за тази карта, последната нещо? Извинявам се. Да. Там 34-та ли беше? Аз видях, че там има една отворена врата и някакъв катинар, което какво точно показва? Значи има някакъв друг път и може да тръгнеш по него. Абсолютно, както го интерпретираш. Да, защото маската стои отгоре, но може и да не си показваш маската, да тръгнеш пред тази отворена врата. Да. Там е природата, светлината, зеленината. Абсолютно, да. Точно това видях там. Добре, наистина стана дълго, но беше полезно и интересно. Приятна Интересно, вечер аз и на само да ви всички. кажа, може ли да кажа нещо? Аз Да. понеже не знам, явно в друг живот съм била нумеролог, поне ми го казват вече на няколко пъти. Много ме дърпат цифрите, много. Аз като от дете се заглеждам по номера на къщи, на коли, въобще номера, цифри. И сега гледам първа карта, 24, което е шестица. Втората беше 34, е седмица. После беше 12, нали, което е тройка. Да. 6 и 7.
13 и 3, 16, като го събереш седмица. Мисля, да. Седмицата е ангелското число, аз съм родена на 7 число и не е случайност, че днеска ни се получиха тази седмица. И при мене нещата се случват винаги на седмица. За 7 месеца оздравях, за 7 месеца после си купих кола, за 7 месеца много неща ми се случват, така. Всичко ми е на седмица. Да бъде. Да бъде те така на седмица. Да бъде. Ангелска е бъде. срещата, хубава е, полезна е била. Да, ще се чуем. Аз ще споделя така ценни материали за управление на времето и за клетката. Нали? Аз също съм Да. много голяма привърженичка на това да храним тялото си с храна и душата си с небесна храна. Нали? Така че просто ви събрах с това, което аз вярвам, направо съм, и аз съм изумена. Ох, да, и аз само за секунда да кажа, днеска си прослушах там това, което си качила от първия и втория ден и там си поставих друга цел, гледайки картите, нали, свързване с себе си. И това, до което достигнах е, че трябва ми молитва. И точно сега Роси каза как с молитва е успяла да пребъде. Молитвата е лек за душата, това е. Чак не мога да повярвам, нали? И просто не знам какво се случва. Тази среща наистина уникална. А това за числата и аз и днеска щях да питам Миряна, няколко пъти виждам такива повтарящи числа. 11, нали, на часовника. 13. Ангелско число. Ангелите ти говорят, трябва да се научиш да ги чуваш. Аз ги чувам вече. Аз точно за това, че нали, явно ми излезе нали, този въпрос как да се свържа с себе си, нали, и да слушам душата. Препоръчвам да си купиш книгата Ангелски числа на Дорин Върчо. Да, тя и която за всеко число има кой какво ти казва. Да. И после пък видях 13-31, нали, обратното. И сега ти казваш как числата са твоя. Това са синхронните числа, когато го видиш едното и обратното му. Да. Това са послания отгоре от небесата. Нищо не е случайно. Да. Аз, между другото, изглеждах по съвсем друг начин преди да се разболея. След това смених косата, смених акъла, смених абсолютно всичко. Сега се прибрах, от преди една седмица си бях на България. Всички ми казват, как на тия години, как изглеждаш така? Не знам как изглеждам. Аз просто радвам се на себе си, обичам се, казвам си колко съм красива, колко се харесвам, колко такова. Аз като си го казвам, така привличам и другите, нали, да мислят същото. И така е, като си подредим вътрешния свят, външния вече идва готово подреден. Да, това, което излъчваме, това привличаме, нали? Така съм. Много дошли сме да се учиме, учим и други нас ни учат други. Така сме завързани, че не е случайно. Аз дори съжалявам за другите 2-3 дни, къде направо съм изключила и после като погледна часа тук, като сме с 1 час разлика и викам, изпуснала съм. Мирянка ги е качила, може да погледнете първи, втори ден там. И аз си ги направих наново, като си поставих, нали, друг въпрос, така и цел, и така ми излязаха молитвите днеска. Приятна вечер на всички и до следващия път да си помагаме така, да се поддържаме и да върви полето. Да, утре пак, нали, всъщност, до кога е маратона? 14 до 27 май. Добре. Сега друго нещо да питам, само дали някой има някаква информация, защото за момента я нямам. Ще се прибирам пак на 19 юни, ми се иска да се качвам от кога се заричам на Седемте Рилски езера. И понеже пак едно видео ми излезе, че много специална енергия се отваряла тая година на лятното слънцестоене. И съм си взела билет да се прибера, обаче кой е точният ден, какво се прави, кога се отива, докъде се стига,
Нямам си на представа, но ще успея да намеря някаква информация. Ами, моя мъж е ходил и той ще даде точната информация. Той А, е браво, ето виж. водител. Обиколил е колко? 48 или 58 върхове в Браво. България. Нали, Така пак че се моя мъж е точният човек. Да, Само че не знам за кой ден, нали, кой ден мисля, е точната че Значи енергия. аз доколкото знам, нали, то там на 21, 22 или как се пада? 21 срещу 22. Може би в 21. Zoom ще има информация. Понеже съм и последовател на Петър Дънов, чета го много книги, тук съм се заредила и въобще, нали, слушам негови видеа. И знам, че там се играе Паневмитрия и тия неща искам да ги гледам. Обаче най-хубавото, което, нали, чух е, че точно, сега не знам дали беше на езерото Окото, отдолу имало някаква златна пирамида, която щяла да се отвори и щяла да излезе някаква много специална енергия. И колкото повече хора посетят, толкова, нали, по-добре. И аз още като го видях и бързо купувам си билет и така. Та ще се прибирам за 3-4 дни, само заради това нещо. Ама, щом ще можем да имаме малко повече информация тук, идеално, чудесно. Да, много. Да. Аз вчера с Соня се чух, Мирянче, там нещо я попитах и казвам, затрупах се с книги и толкова книги на Дънов има. Тя вика, бе, само Дънов да четеш ти е достатъчно и сега Росик ми говори за Дънов и за книги. Не, аз просто направо не знам какво се случва. Добре, ние така може и цяла нощ да си останем, ама хайде, лека нощ, спокойна. Точно И това си Лека, мислех, че може би най-добро. трябва да си правим срещи такива.